Здравейте всички и добре дошли в Survivor. Оцеляването, което играем соло, но скоро може да се превърнем в дуо, защото Даниел иска да джойне. И ако това видео има цели 13 лайка, както миналото видео има 15, Дани ще влезе в сървъра за някои епизоди. Не всички, но все пак ще го виждате понякога. Така че пръстите по този лайк бутон, за да видим дали Дани ще участва в сървъра. А сега, нека да се върнем на думата за Survivor. Първо, да кажа. Видяхте Ender портала и ако не сте го видели, ето го Ender портала. Сега, да не кажете, че съм читнал, ето ги диамантите. Намерихме 8 диаманта, с 3 от тях си направих кирка. Диамантите се намират точно както един от вас ми каза на 42 блока. Аз ги броях специално. И ето тук някъде бях изкопал една дупка. Да, и тук съм я запушил и натам. И от тази дупка намерих диаманти, редстоун и всякакви яки неща. Но днеска не е целта за това. Днеска искам да експлорнем малко и да открием нови села. А следващия епизод мисля да копаеме. Така че, кой знае. Но може и някой от следващите епизоди да влезем в Недъра, просто много рано го направих, знам, все пак. Хубаво е да имаш. Значи, ето това тук се го използвам не като за животния, за мене си. След тук съм, имам 24 голд, защото имаше доста голд, 51 желязо и тук нищо не съм изпекал. Също така, картата я експлорнах маничко. И виждате, че тук вече се вижда доста повече от каквото трябва да е. И лично мен доста ме кефи, че е експлорната, но днес. Какво ще правим? Ще експлорваме на един специални координат, които съм си записал, за да видим дали на там има нещо. Ще ходим ето на там, така че... Да видим какво ни очаква, но първо това нека да бързо се приготвиме, а именно това майше на забързан каданс. Трябва да си разтовариме буклуците, да залегнем да спиме и да, няма смисъл да е на забързан каданс. Нека да легнем да спиме, като си разтовариме буклуците. Знам, къщичката ми е малка, но за сега това ми харесва и за сега това ми стига. Всичко трябва пшеница да я вземем, но ще махна само едно. Ето само едно, за да може да направим още 3 хляба ли бяха? Да, още 3 хляба. Чекай, се праше хляба. Хора, буквално в момента ме мързи. Чакай, нали? 3 пшеница е хляб. А, ето го. Окей, хора, само да заподготвим и ще се върнем след маничко. Окей, хора, тъкмо се наспахме и нека да тръгваме. Ще се оставя пясъка на душите, не знаем защо. Окей, хора. Сега, нека да започваме. Първоначално ще ходим ена там. За да видим дали ще има въобще нещо и на този спринт ще е доста кофти, защото за сега нямаме седло, което е лошо. Трябва да прекосиме реката, доколкото разбрах или нещо такова, и да открием едно друго хубаво селце, което е малко по-натам. И трябва да си направим... Не, фермата, ако се върка там, май трябваше... Май трябваше да се прави един шилен. Може да направим от костенурките, нямам идея. Чуя се. Нека да ходя. Така че главно ще се ориентираме и горе-долу по карта, защото след малко тя ще ни свърши. А което значи, че... ще трябва да се връщаме, но да знам, че съм само на права посока. Какво правим? Все пак ще го скриншотна. Там има някаква висока къща. Чакай да си махна картата и да взема да го скриншотна, нали все пак. Това ще го има на тъмнейла, който виждате. Така че... супер. Много хубаво, че има... село. Между другото си смених скина за този епизод с едно зомби на име Марк.
по моя идея. Сега тук това май няма да ми трябва, защото в моето село си имам, но все пак трябва да го ограбиме. Така че нека да отиваме да го грабим. А тук какво имаш? Нищо. Добре, ти са... Значи, връщаме се в старата Майнкрафт, където няма нищо. Това се сетих какво е. Една от най-лошите храни в Майнкрафт. Тук май имаш една хубава... Да, една хубава печка. Тази ни пече рудите с 50% по-бързо. Аз съм експерт по това. И между другото, наскоро се появиха много хейтери и просто не знам какъв ви е проблема и защо трябва да хейтвате. Като може просто да кажете каква ми е грешката и аз да се поправя. И мисля, че доста хора от моя канал ще са съгласни с това. Аз буквално 6 минути снимам в пави, ако искате гледайте. Ако удара камбаната, голема няма да ми се разсърди, нали? Добре. Ако я удара в една от версиите, гледах, че голема се сърди. Как гледам, тук не се... О, това ми трябва. Не, това го имам. Това какво беше? Това май печена глина, аз ще я взема. Защото глината е хубава, тя се правят тухли от нея. Добре, взимам ги. Крадем е всичко възможно, целото всичко възможно, за да се запасим. Ти нямаш нищо естествено. Тук даже не мога да плувам, но тук гледайте какво. О, страхотно направо. Best. Между другото, искате ли да правя по-дълги видеа, за да не знам. Гледай ги двама мързели, аз като ви правя, значи вие може да си намерите работа, вие сте най-мързеливите вилове. Между другото, мързеливите селени никога не си намират работа. Това да си знаете, те никога няма да открият работа. Така че... Аз можех май с ножици да ги цепам. Я да видиме. Не. Добре, това ми е хляба. От това си изкарвам хляба буквално. Да. Сега това е, тази къща не съм я виждал. Та ми е по-интересна. Има врата от едната, ма има и от другата страна. А, църква. И това ми трябва, защото нямам такова. И въглища не бих. Защото знаете въглищата са едно от най-важните неща и за оцеляването. Защото без въглища не можеш да си направиш торчове. Освен ако не ги гипиш от вилича, ама да кажем, че гледаш някоя... Лахта! Буквално се издълбах някакъв тунел. А, това имам някакъв коментар. Тя да има. Супер, Телбиз! Телбиз е супер готин ютубър, моля ви. Цъкнете линка в описанието и се абонирайте, ако сложа линк въобще. Там имаше някаква къща, я гледах. Но въпросът е има ли нещо? Нещо за грабен има ли въобще този къща, въпрос. Въпросът на панела. Между който гледам скирания певец, ще е супер готин печага, защото аз лично много, много ме кефи. И... Пишете в коментарите, ако харесвате маскирания певец. Да, аз съм под къщата. Но лад. А, има чест, бе, заслужавало се. Ооо! О, мага! Колко карти! Омага, колко много карти. Въй, страхотно. Той ми трябва за енчантик, той е обсидиан, ще да го махна. Добре, за сега... Пясък на душите, за какво съм го взел въобще? Той не ми трябва. Супер. Ами, мисля да напускам това село, защото друго интересно няма. Така че да, ще го напускаме. И имам чувство, че има два голема. Все пак ще взема и камбаната. Искам да ударите по чана супер силно. Ето така. Супер силно да ударите по чана. А там крипър ли беше? Не видях. Голема няма да ми е сърдит, ако не бия селени май.
Аз разбрах, че ако удря камбаната също ще ми се ядоси, няма рейд. А сега как ще го програмира този изкуствен интелект? Нямам идея. Пирамида! Пирамида! Кул! Мега кул! Yeah! Чакай, трябва да скриншотнем. Супер! Това ще се получи готин тъмнел. Добре, няма нежелани гости. Проблемът е, че май нямам торч. Поразяване. Супер. Това ми трябва, за да се изкача само нов блок, че няма да ми трябва. Броя на закон, окей. Още една защита, хубаво е. Златна ябълка, не бих отказал. Ами, не бих казал, че е готино. Нали окей е са, ма... Готино, чак. Не мисля. Щото... Неко супер, не ме кефи. Нека да излизаме. Това беше бързо, гепих. Само една броня между другото, защото няма смисъл две да вдигнам. Сега откъде дойдох, аз съм от там, значи ще хода на там. Да, по тази. Ще хода на там. Така че, окей. Добре, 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 добре. Я да взема един-два кактуса. Тъкъм като съм ходил на път, че не ми се връща. Ето четири кактуса ми стигат за... А! Още едно село! Още едно ново село. И то големичко това. Голем, кажи зеле. Той нищо не отговаря горкия, той чувства се изоставен. Ето готово. Добре, всяко тук ще го скриншотна. О, ще взема морковите, те са много добра храна. Въпреки, че вече не дропват по 4, ги дропват по 2. Много ме плаши, като ме погледне така, той е голем. Некво супер многото ме стресира и си казвам, ах, то голем, сега ще ме прибие. Въй! А, както се слага тук клад. Найс. А, не, картофите ми ги дават. Голем, нали няма да ме биеш? А имам ли бразва? Имам, yes. С бразва се чупи най-бързо диня и тиква. И сега ще легна в леглото на някой. Просто много ме кефи как им крада нещата и си тръгвам. И не ме интересува даже, че им ги крада. То в тия знамена ми трябват. Аз първо трябва да легна. Камба... О, там има ковачица май. Стани. Аз ще спа тога. Тревожи ме едно... Що ме спавам отвън? Сега трябва да щупа леглото, за да не ми е спална тук. Сега това там какво е? Това не съм го виждал преди. Това ма е ковачница. Тук не съм влизал, я да видя. Мига ти ковачница. А! Секрет. Найс! Вери найс! О мага! Желязото... Не, трябва ми желязо. И обсидиан, това не го видях. О, динята я имам прекалено много, даже не ми трябва. Какво друго? Тия тук ли не ми трябва? Ще взема само малко диня. Не, аз моето село имам, така че... Диамантена броня. Супер! Супер, дупер, мупер, шмупер. Я малко знамена да си нафарме, че тъкмо... Знамена. Тъкмо ще си направим хубави знамена. Добре, тук сме стигат.
Не, букуци. Друго, има ли нещо тук? Не, букук. Това вече си взех едно такова. Тук що градината е преляла, бе. Тия са най-смахнатите села от всички, защото градините са незатворени, а просто ги слагат както си решат тия. Селяни, така да кажем, не ноч. О! Гледайте са, как са фарми хляб. Ми взимате и почвате да го фармите. Едка се цъка, бързо бутон. Окей. Тук също няма, ми май трябва да тръгваме. Сега разбрах, че приблизително на 80, не 1000 и не знам колко, но след пустинята малко разбрах, че ако намеря нещо подобно на поле, можем да се срещнем с пилиджери, което ще е доста добре, поне за мен. И в момента сме се отдалечили, гледайте колко много отспална просто вътъпва някакво гатиякото. Отдалечени сме на 1000 блока. Аз да гръмсна съм се отдалечал толкова май. Май, не съм казал, че не съм. Не, днеска се отдалечих за първ път от да гръм с толкова. Аз са тук... What the fuck? Не ми е окей. Сега голямото пътешествие е много яко. Некво пътувам. Не ми трябва вода, защото имам рекичка. Не ми трябва храна, защото имам храна. Не ми трябва лама, защото не ми е горещо. И просто се разхождам из пустинята, все едно ми е добре и всичко. Абе как гледам, са ме измамили. А не. Так му казах, че като гледам са ме измамили, а то наистина има. Поле. Окей, сега доколкото знам, там трябва да ходя. И би трябвало да открия пилич дънжън. Което ще е окей, поне за мен. Са, или на там, или на другата страна. Там не виждам нищо, значи на другата страна. Може да открием пилидж дънжън, не знам. Нямам идея. Супер, супер, супер. Значи, каквото съм разбрал, моят таен източник е било вярно. И за какво ще пра? Еми хора, мисля до тук да приключи този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да оставите по един лайк и да се абонирате за този канал. Ако искате да се бием с тези мили хора, оставете по един лайк и се абонирайте за този канал. Благодаря, че бяхте с мен и до следващия път. Чао!